Здравейте, хора! Аз съм ZLBG и днес ще снимам от моя таблет. Така, като за начало, малко Pocket Edition Minecraft. И... Да. Виждате, ако виждате мишката, в момента натискам с една мишка, като... Мисля, че чувате идеално мен. А играта не искам да чувате. Али все пак някакъв случата пишете дали искате да чувате въобще играта. Просто за това винаги объркам. Къде беше звукът? Явно ще намали малко, повече намаляваме, няма да намаляваме, ще гледам да не се чува чак толкова, мога да гледам колко минути е клипчето и колко мегабайта и колко гигабайта става, ще правя и ревюто, точно на този таблет, защото на телефона, не знам. Може на телефона да го може на телефона да направим този път, обаче на таблета според мен е по-сигурно. Таблета ми е с обновена версия на Android и той може да се рупа. Правиш много проблеми, случваше се, лагеше. След като обнових Android-а му, вече няма такива проблеми. Да, само не трябва да го претоварвам, нали, да влизам в 5 станции наведнъж и така нататък. И не бързам много с него, нали? Защото това е марка Asus, да знам само. Тук има допълнителна батерия, а значи имам две батерии. От тази другата, едната кеца да зарежда, виждате, от другата взема заряд. И аз просто имам две батерии, това са 200, ако зарежда на макс. Са 200%. От повече от един ден. Аз използвах това 2-3 седмици, така че не е един ден. Но аз не цъкам чак толкова много на таблета, ама на телефона цял ден. Но и на таблета вече ще цъкам. Вчера си говорил на таблета, като си апдейта. Версията на Android-а. Аз имам и клавиатура на този таблет, имам и мишка, които не мога да използвам, но после... Да, тук няма да използвам мишката, защото това е чувствителна мишка, защото не мога да отбивам клипори. Виждате ли, дясното копче на мишката мога да правя това нещо. Мога и с клавиатурата, с Tab, с Quit, Shift. Тук шифта работи на клавиатурата. Мога и да хода с клавиатурата, която ме кефи също. Мога ли да тичам? Мога и да чупа. Да, мога и да си тичам с клавиатурата. Така че мисля с клавиатурата да тичам. Да. Мога и да скачам с нея. What the fuck? What the fuck? Нещо много. Може ли което да не може да е клавиатура въобще? Едно, две. Ой, може и едно, две, три, така нататък. Супер. Този епизод ще бъде доста дълъг. Е 4 минути, което... Нищо не. Там пращо ли видях? Да, пращо. Трябва хубаво да го убия. Ой, кравичка. Чакайте малко, ще използвам клавиатурата.
Só tô. Manco, tudo não estava. Escutou até manco, tudo não é de sem gato. Deixa eu ver se barnice. Ai, olha. Agora. Essa mão muito, né? Bem, eu tô na Minecraft. No computer Minecraft sam Wopro. Uite, bărză, ce că nu-mi bace. Opa, ce-o chin? Ce-o chin? Tu. Sunt de butușchi, poate. Nu, hoiuța știi, nu prea, dar... Чакайте, ще щупа това с мишката. Мишката. И сега време да хора с клавиатурата малко. Това дали мога да го слагам с център? Не, това не може с център. Това е тъпто. Нищо. Така може. Няма да е проблем. Сега отиваме към дървата. Първият ден аз събирам храна по дървета. Колко време стана вече клипчето? 6 минути, колко гигабайта? 172 лата, пък. Не, Google не падна супер. Ще си преместя това с клавиатурата. Да. Този клип ще го качвам след малко. Може би, да. След малко ще го качвам. Аз знам, че ще го качвам след малко, така че... Добре. Прекъсвам. Целите води тук. Че не чувате силно звука. Майко, опута. Не знам дали става тъпличето, обаче. Скачам си с клавиатурата да ми е по-лесно. Виждате даже и... Иначе ако цъкам с това, виждате се появява една тъмна. Като не цъкам с него, нали върху екрана, и се появява вижте. Да. Че, ще се движа с клавиатурата, както винаги. Добре, кокошки. Добре, дяваме. Аре, бе! Добре, една кокошка не мога да убия. И пак казвам, но съм в трепането. Ама, какво да направя? Луп, луп. Цък. Добре. Си трябва да го видя как е. Добре, тази ден не знам. Що ще ми взимам кошка, не знам. Обаче, се... А, ето така няма да правиш. Дай, че по малко тази. Я се кажа, че писме, че това знам. Чути се с купата, обаче, че си не това е. Аз си иска да умича с това. Даже да почвам бразата, защото нещо не си поцелят. Колко? Колко не се? Едно път.
triste na festa. Eu postei no V. Dura, será que eu tinha 30? 6, 7 e passa. Eu tinha 36, tá? Cactus e cactus fechizando. A fechinha mais brava que eu tô. Isso é bicídico. Cadê? Xizão. Bateri cactus, né? Normal, custa cactus e também. Esse é tão pesadinho do que não pode, né? Pode, né? E o cactus, isso que eu tô com, não sei, não chego por só de lixo, senão não pede que ele. Isso que eu me dei, sapo, isso não é pra moça, né? E... Isso, tá. Só se me fica tendo mal duro, meu Deus. Vale. A que chuva tem a mesquita? Estou de volta. Dobra, que vai dar voz com sapling. A cunha, sapling, druga tem. E dá, o comente escapa. E dentro do Minecraft, e mais minutos, what the fuck? Meu computador é 2-3 minutos e eu volto. Tá achando que sou boa, não é? Se vocês não vão, não é? Se já sei se é 3, 2, não é? Deixa eu pegar as lasarias com os meus. Então, se tu achou 2-3 minutos. Se você não sou 2-3, se já sou até 2-3 minutos. 3-3, deixa eu ver se vai com o Python. Tá naquele todo o clipe. Por exemplo, não é topo. Mas bem. Eu vi se vi que aconteceu. Dá, só tipo copo mal com a caminha aqui. E filma só clipe, tchau. Mas mano, deu jogo, tô com cheiro matando aqui o caminho. Minha outra orchulha. E tu ensina pra fazer o peito aqui. Crafting table cima gun pechka pechka up Так, из всего, как тут возьмем, то я тут там есть. Shift. Тут сосик. Така. Это уже shift. Така. Это мы искам дамы пропорционки. Далее фильм для второй печка. Кому не тянем. Добро. Добро. Помни за два. Два. Чупи. Yes. Два. Два вещи пипи. Так, чикен. Чамаку. Терминия. Чикен.
asiática. Mas a minha é a sua. E... Служих и двете да се пъткат. 16 минути клипче. Да. Много ви е харесало това прекрасно. Абонирайте се за мен, ако ви е харесало. И да. Няма какво друго да кажа и какво друго да снимам. Зато... Да, чао!